Аз мятам Aspire да го скелирам наистина до поне 130 хиляди лева оборот следващите 6 месеца. Днес правим едно raw видео, raw контент. Виждам, че супер много ви харесват тези видеа, които са raw и които просто няма да така са обработени. Просто сядам пред камерата и говоря. Така, днес ще дискутирам някои проблеми, които виждам в момента на пазара, които излизат, защото много хора си мислят, че наистина лесно ти да започнеш бранд за дрехи, като цяло да се продават дрехи. Не. Реалността е такава, че не е лесно да се продават дрехи. Бариерата, която е сложена, е супер ниско и затова има толкова много брандове, които се създават. Обаче поддръжката на един бранд за дрехи има супер много разходи и ти, ако нямаш правилна стратегия, просто няма как да си напечала този бранд за дрехи, който съответно създаваш. Но голям проблем, който виждам в момента е, че хората виждат, че аз и други момчета имаме някакви резултати, а сме вкарали супер много труд, защото аз вече Aspire го развивам под почти година, което това съответно до някаква степен е малко, друга степен да, със сигурност е доста време, но аз мятам Aspire да го скелирам наистина до поне 130 хиляди лева оборот следващите 6 месеца, като имам план, който съответно действам по него. В момента този месец имам колекция, която е 30, трябва да се генерират около 35 до 40 хиляди лева оборот, като съответно ако пусна приордър поръчки, може да се бутнат 50 хиляди лева оборот, обаче такъв е проблема, че аз трябваше да имам повече трафик към моя сайт и като цяло към моята Instagram страница и това е проблема, че аз нямам достатъчно трафик и аз исках да имам много повече хора, които ми гледат сторитата, които са записани на SMS маркетинга, които имат, съответно аз нямах viral видео, което е в социалните мрежи, защото този дроп, тези 35 000 лева ще са генерирани съвсем органично. Няма се вкарани никакви пари за платени реклами, тем подобни, без инфлуенсъри, без нищо, само органичен маркетинг. Аз ако мога да направя 35 000 лева оборот чисто чрез органичен маркетинг, аз с платени реклами мога да скалирам този бранд до много високи числа. И тук идва момента, добре, защо не започнеш платени реклами? Ще започна. Обаче, идва една много голяма дилема, че повечето хора се опитват да имат капитала, но да кажем утре започват бранд за дрехи, окей, поръчат продукта, имат някакъв маркетинг план, който следват, направили се за 5-6 дена, окей, сега набутваме ни 5-10 в платени реклами, окей. Обаче проблемът е такъв, че ти нямаш скил левел, за да развиеш бранда от такава степен с платени реклами. Първо трябва да си изградиш основата, която тя е неизбежна просто. И това е хубавото нещо за мен, че аз нямах никакви пари, дори и да бях започнал да пускам платени реклами в началото, аз пак щях да ги... нямаше се представя добре, защото аз нямах уменията, за да имам един успешен бранд с дрехи. И това без париче какво ми позволи? Ами това ми позволи аз да мога да науча абсолютно целия скил левел, как се видео обработва, какво е добър контент, по какъв начин да правя маркетинга, как се прави маркет ресърч, как се прави продукт ресърч, да гледам статистиките, хората как реагират на съответен продукт или на друг продукт, как се прави приордър, как се прави премейт, по какъв начин е цялата стратегия с производителя, customer support, колко поръчки, conversion rate, high converting website, смисъл всичките тези неща, които са просто те изграждат като човек, който има възможността да скелира бранд до доста голяма степен и аз с това без париче имам в момента потенциала да скелирам Aspire наистина до 130 хиляди лева плюс следващите 6 месеца, защото аз виждам, че в момента формулата ми работи. Виждам, че цялата система ми работи правилно. Цялата фуния така да се израза. Щом това нещо работи, какъв е проблема? Волюм. Волюма е проблема. Трафика, който влиза. Прекалено малко хора го виждат. И от тази доза хора купуват супер голям процент. Ами ако вкарам, да кажем, пари за това нещо, да има още повече хора да купуват още повече и да знам кой продукт се хареса и да знам производителя, кога ще ми праща нещата, да знам, че аз мога да се разбера по правилен начин с производителя, да знам, че няма да ми вземе парите и никакъв продукт да ми докара, да знам, че е качествен продукт от него,
да знам как стават нещата с митници, какви документи ми трябват и като цяло как се работи с хора, защото аз искам да наемам офис следващия месец, март месец, как да работи, например, ще вземам човек, който ще работи за мен фултайм, който ще праща пратки, който ще е customer support. Аз, за да мога да му дам тази работа, аз трябва да знам как се действа тази работа. И това без париче какво ми позволи? Това без париче ми позволи аз да знам целият процес в бизнеса, как става от А до Я и да знам процесите мога да така се изразя на високо ниво, защото до някаква степен ти трябва да знаеш какво се случва в този бизнес и трябва да знаеш, защото много хора влизат в бизнеса, окей, аз имам парите в момента тук, там давам 5000, там давам 10 000, там давам 5000 лева. Той искат процеси да го направят супер бързо, обаче не става. На мен ми отне една година, за да мога всичките процеси да си ги стрейтлайна, да знам какво се случва и вече зад правилната формула да вкарам пари зад нея и вече да 5, 10, 15 хикс на бизнеса, оборота и печалбата. В смисъл, моята цел с Aspire е да го аутомейтна и съответно да го продам. Защото все пак трябва ти да имаш стратегия как да излезеш от бизнес модела, който си влезнал и съответно да си напечава това всичкото нещо. Но за момента Aspire се развива по много добър начин. Аз мятам, че тази година Aspire ще направи уникални обороти. Аз знам, че тази година Aspire ще се представи много, много добре на пазара. Не искам да казвам какъв оборот съм замислил в следващите 12 месеца по план, но със сигурност е оборот, който едно 17 годишно момче абсолютно никой няма да му повярва, че ще направи такива цифри. И откъде почна всичко? Всичко почна от две тениски с 90 лева, всичко почна от там. И да имам тази възможност в момента първо да имам хората, които ми помогнат да достигна големи числа. Просто това е като цялото изграждане, ти си изграждаш като личност, не е само до колко пари прави, защото парите рефлектират на това, което си ти и смятам, че всеки един лев, който аз съм го изкарал с много труд и продължавам да бутам още повече и още повече енергия в този бизнес. И това е проблема, който виждам, че повечето хора, които започват, дали ще е бранд с дрехи, дали ще е някой друг бизнес модел, те искат процесът да го направят супер кратък и да изкарат супер много пари. Ами не става така. Не става по този начин. Трябва да вкараш труд, трябва да вкараш безсънни нощи, супер много стрес ще влезе във всичкото това нещо, което започнеш да се занимаваш. И това е хубавото, не е проблем. Това е хубавото, че много малко хора могат да минат през трудните моменти и остават малко хора, които наистина са отгоре и си живеят както искат и като цяло, но това са го постигнали с много труд и са много малко и затова е толкова ценно, защото ако всеки можеше да стигне догоре лесно, то всеки ако беше милионер, то нямаше да е интересно иначе. Но да, Aspire върви много добре. В момента обработвам клип, който ще разкаже как ще се достигнат тези 130 000 лева оборот с Aspire следващите 6 месеца, така че сигурност може да го изгледаш. Този клип ще го кача сигурно след 2-3 дена. Но това клипче в момента го снимам и го качвам. Просто исках си дам мнението за това, че супер много хора започват и не стигат до никъде. И не е толкова лесно, колко си мислиш. Затова и помагам на момчета и работя с тях индивидуално. Имам също така и курс, но той не е до такава степен за толкова професионален бранд. В менторската им програма работя с хора и виждам момчетата, че искат прекалено бързо да стават нещата. Не стават бързо нещата. Всичко е супер бавно. Тази система, която аз използвам е супер бавна, но наистина ако стикнеш с това нещо, можеш да изградиш супер голям бранд и в крайна сметка ние искаме да изградим нещо професионално. Така че момчетата вътре и момичетата в менторската ми програма се развиват много добре. Аз мятам, че наистина ще имат много добри резултати. Просто всичко отнема много време отнема всичко. И да, може би за мен аз нещо, което ми позволи да се развия толкова бързо е менторите. Затова имам в момента двама ментори, които единия е при брандовете за дрехи ниша, другия е в personal бранд нишата, като аз се занимавам лично с тези два бизнес модела много сериозно. Имам системи, които в момента оправям за personal бранда и като цяло системите за Aspire искам да ги оправя, искам Aspire да го автоматизирам, като искам все пак бизнеса да върви без аз да се намесвам в него, защото в крайна сметка аз не искам цял ден да съм пред компютъра и да оправям неща и такова, затова и всичко се
затова и това е бизнес, все пак. В крайна сметка аз искам хора да работят за мен, но аз не искам да съм по цял ден пред компютъра и просто да седя и да гледам какво става, това се направи. Но да, сигурно сме чака много бавен, дълъг процес, труд, но много се радвам, че имам възможността следващия месец да отворя офис на Aspire, да отворя офис за, нали, съответно за personal бранда и като цяло да има човек, който работи за мене. И това е една от многото стъпки, които следва в развитието на Aspire и вярвам, че наистина бранда ще се развие до много голяма степен и живи и здрави, края на тази година да ударим и пазара в чужбина, на Балканите, да започне да се развива Aspire. Но това са вече неща, които, нали, съответно си има друго определено ниво, което ще се постигнат и тези неща, но просто всичко се застъпва. Трябва лека по лека, нали, да се развива. Не мога да скоча от левел 10 до левел 100. Просто трябва да се мине през всеки един левел, 11-12, да се стигне до 100, за да може да се научи урока, който стои за всяко ниво. Така че, да, мога да ти кажа само, че да не спираш да се развиваш и да не спираш да се занимаваш с това, което ти си започнал, което искаш да развиеш, защото да, ще ти е трудно в началото, ще ти е трудно, когато, нали, го развиеш до някаква степен, но може би това е и удовлетворението, което аз изпитвам. Аз изпитвам удовлетворение от това, че се постигам нещо на супер крехка възраст. Не искам да се хваля, че съм на 17 години и правя това нещо, но съм благодарен на Господ, че ми дава тази възможност да се развивам и просто продължаваме напред. Така че очаквам те в следващото видео. Също така, ако имаш интерес за менторската програма, ще оставя отдолу линк, може да попълниш формата, която нали, съответно може аз и екипът ми ще направим един разговор, да видим дали можем да ти помогнем индивидуално и оттам вече, нали, съответно да и ти да си изградиш бранд и покажа целият процес, но да, в момента ще направя клип, който ще ти покажа наистина как ще ги направя тези 130к оборот, защото имах едно клипче, мисля, че беше преди 4 месеца, как ще направя 30 000 лева от ветровки, направи ги. Така че, каквото кажа, аз го правя. Така че очакваме само резултати от Aspire. Аз не виждам просто друг начин. И ти благодаря, че изгледа видеото до края. Много малко хора са го изгледали 100%, така че ти си един от тях. И просто продължаваме. Така че виждаме се в следващото видео и просто следи цялото джърни, което се случва за този бранд и едно момче, къде просто има мечти как ще развие нещо като Hyperclothing, защото наистина Hyperconga е мое вдъхновение. Много ме вдъхновява това момче и аз знам, че един ден ще се срещна с него, ще му стисна ръката и ще му кажа: Hyper, аз съм ти най-голямата конкуренция в България.